Полина Свиленова Петкова в действие. Колкото и да се крием, колкото и да се прикриваме, фактите говорят сами повече от себе си. Ще се подложиш ли на полиграф, Поли? Подложи се на полиграф, за да докажеш на всички, че аз не съм прав, а ти си права. Какво ще кажеш? Искам хубаво да се замислиш и да си спомниш човека, който ти е най-близък от твоето семейство, баба ти Вяра. Искам да си спомниш нейната съдба. Искам да си спомниш как е постъпила баба ти Вяра с най-близкия й човек и мъж до нея, как го е ограбила, унижила, изхвърлила и оставила на улицата. И как с гордост на старини разказваше това нещо, лежейки в учола, в който прекара сетните дни от живота си, и до който до главата й седеше кофата, която тя ползваше за тоалетна. Искам да си спомниш последните години от живота на баба ти, в които ти ходеше при нея с най-различни твои любовници, представени по какъв ли не повод. Ходеше при нея с Георги от Търговище, който, когато престана да плаща и да взима вещи за теб на лизинг за негова сметка, ти го обяви за лош. Ходеше при нея с Сашо от Несебър, който също в един момент реши да го оставиш да почива, за да можеш да се развиеш сама и после да го издържаш. Ходеше при него с Христин от Созопол. Празнувахте заедно с него рождения ден, купувахте и торта. Ходеше при нея с мене, за да й плащам докторите. И след това да ме клеветите и да лъжите по мой адрес и в крайна сметка, какво стана? Какво стана? Последните години от живота си тя я прекара абсолютно сама, обградена от непознати хора, които уж се грижиха за нея, колко са се грижили, един Господ знае. Виждаш ли съдбата, Поли, как постъпва с добрите хора, в кавички? Примерът ти за подражание в живота, човека, който според твоите думи е направил най-много за тебе и за възпитанието ти. Как завърши дните си? Как? Ползвайки за тоалетна кофа, която се намира до главата му, там където спи, на един диван, без да може да измине и една крачка сама, разчитайки на внимание и подаяние от непознати хора. Това е съдбата, Поли. Ако искаш я наречи карма, ако искаш я наречи съдба, но когато човек постъпи подло и зловещо с единствения човек, който е намерил в пътя си,